Здравей, България! Цветан Цветанов вече ни е на гости. Добро утро и добре дошли. Председател на предизборния щаб на ГЕРБ. Обаче да си пуснем видео карикатурата първо на Чавдар Николов, ако имаме готовност. Ние ви показахме това, което той скицираше вчера и по време на самата изборна вечер. Между другото, една от карикатурите показва напрежението, което беше изречено от вас и препратката с... Ето е карикатурата. Извини се, бе. Искахте извинение от реформаторите за начина, по който според вас кампанията е преминала от тяхна страна към вашите кандидати. Ще коментираме това след малко. Да покажем и видеокарикатурата на Чавдар Николов сега. Това му сторихте на референдума, господин Цветанов, всички вие изредените политици. Чухме погребалната тъжна музика. Референдума беше смачкан. Първо в парламента, след това и вчера. Не, той ще влезе първо в парламента. И ще разглежда. Добро утро и добре дошли. И първо поздравление за добрия резултат, който имате. Благодаря. Някои обаче го наричат резултати по Живковски. Това как ви звучи? 24 часа е челното заглавие. Имат предвид високата подкрепа на някои места, факт. Особено в Бургас, например. Защо се очудвате, когато има добри политики и когато хората са оценили това, което е направено? Аз смятам, че това трябва да бъде поощрявано и нека да има такива политици, които да получават такъв обществен кредит на доверие. По отношение на взаимоотношенията ви с реформаторския блок, имате съвсем различно говорене с лидера ви Бойко Борисов. Вчера той от Брюксел обясни, че формулата, по която ще продължите с управляващите си, е тази. Вие обаче поискахте извинение от реформаторския блок за начина, по който са се държали с ГЕРБ по време на предизборната кампания. За какво точно извинение, към кого е насочено това искане конкретно? Аз искам да благодаря на Радан Кънев, защото след това, когато правеше опровержение как няма да се извинява, всъщност той благодари и поздрави Йорданка Фандъкова и Иван Портних за тяхната победа. Ето едното не изключва другото. И също така в късните часове, или то по-специално сутринта, много рано, ми се обади също, за да ме поздрави за Раданка, добрата победа. И смятам, че може би в изборния процес е имало доста емоции. Това, което винаги съм казвал и съм казвал още в началото на кампанията, дори в разговор с него, когато сме си говорили за избори, че не трябва да минават градуса на невъзможността след това да си говорим. Не е преминато това. Така ли? Говорите си. Защото си спомням какво говорене имаше по време на парламентарните избори. В общи линии те искаха да се влезе пак в същия ритъм на говорене, което за нас е неприемливо, защото ние винаги правим позитивна, градивна. Какъв е градивна. Този ритъм на говорене? Ами, знаете какви условия имаха преди парламентарните избори 2014 година. Знаете, че когато приключиха изборите, седнахме на една маса и въпреки различията, ако мога да кажа, успяхме да постигнем политически консенсус и, както заяви нашият председател тогава, заложихме на националните интереси. Кой загуби тези избори всъщност? Всеки е доволен от резултата си. Като гледам, вие сте най-доволни. Кой загуби според вас? Загубиха всички от партиите, които участваха в тези избори, защото имаше доста ниска избирателна активност. И отлив на гласове. Всички партии от ГЕРБ доста гласове са се отлели от последните, от парламентарните избори. Значи, първо искам да направя едно много ясно уточнение. Има разлика между парламентарни избори и местни избори. Това го знам. Защото на местни избори ГЕРБ, мога да кажа, че 2007 година сме имали някъде около 500 000 гласа. След това станаха някъде около 800-900, сега са вече над 1 милион. Над 1 милион сравнявате местни с местни избори? Разбира се. Аз смятам, че това е правилното, защото знаете, че парламентарните избори имат съвсем друг заряд, имат съвсем друга платформа, направена на стратегии, на кампания. Така че в тази посока смятам, че тези избори обаче постигнахме един изключително висок резултат. И аз съм убеден, че след балотажа ще имаме историческа победа, която може в 25 годишния преход. Няма да... Какво значи това историческа победа? Ми с много сериозно присъствие в местната власт, което друга политическа сила не го е постигала през последните 25 години. Отново ще се върна към началото на разговора. Това добре разпределени роли между вас и Бойко Борисов ли са? Вие да сте лошия, който критикува
партньорите от Реформаторския блок, а той да е този, който успокоява духовете. И още един въпрос, ще има време да отговорите и на него. Има ли някаква вероятност за преформулиране на начина, по който се управлява България с тази коалиция, някой формално, други неформално? Нещо, което чухме като призив от устата на Лютви Местан. Той каза това, което и вие... Ако обаче има драстична промяна в резултатите. Аз се стара да бъда максимално искрен и последователен в поведението си. Това, което съм заявявал, че правя, го правя със сърце и със душа. И когато някой минава границата на нормалния тон, разбира се, че трябва да реагира. Кога беше мината тази граница? За целите на когато, когато беше изпратено едно абсолютно излишно писмо от техният председател на предизборния щаб Найден Зеленогорски до централата. На тема? В лицето до председателят на предизборния щаб на ГЕРБ. На тема е, че са платени някакви публикации, за да има черен пиар. Обвинението за черен пиар. Да, за черен пиар, което в интерес на истината, в рамките на час, час и половина отговорих, че категорично няма такова нещо. Това по разни сайтове излизаха едни такива усилено срещу тях. Няма черен пиар или че няма черен пиар поръчен от вас? Няма черен пиар, който да е поръчен от нас, няма черен пиар, който да е платен от нас. И ако извадят едно доказателство, аз съм готов веднага публично да се извиня. А тези сайтове, защо така настървано към Реформаторския блок? Кои сайтове? Има. Предполагам, че те, които бяха настървени има... към вас, когато сте в опозиция, пък иначе са... Към мен винаги са били последователни. И никой някои не са били... преориентират, в зависимост от това дали сте на власт тези или не. Тези медии, които най-вероятно имам предвид Найден Зеленогорски, те кака защо са го правили това нещо? Защо ви правеха такава услуга? Каква услуга? Там беше цитиран конкретен случай в Търново, доколкото си спомням, за някакъв после... скандал, който беше станал в Реформаторския блок. Те го преписаха, че ние имаме някакво отношение, както след това Радан Кънев каза, че пък аз имам някакво отношение по Чавдар Трифонов, който пък да, не знам си какво направил от 2007 година. Кандидат кмета на Варна. Това беше последващото вече действие. Явно това е начин и форма да смятат, че могат да си втвърдат техния електорат. Защо ви подозират такива неща? Не мога да гадая. Сега към втория въпрос и то е... Той е, може би, по-важния. Трябва ли да се промени съотношението на разпределението на властта в коалицията или, както казваше Лютви Местан, имаме и ще имаме, той преди изборите каза, нова политическа реалност, да не стане така, че някой да имат повече кметове, повече министри, отколкото кметове. Вчера премиера беше в Брюксел, знаете, на изключително тежък съвет, който беше на лидерите на Европейския съюз, в който се говореше основната тема, това е бежанската вълна. В момента пред държавата има много по-важни отговорности, които трябва да бъдат решавани, а това е да запазим стабилността на днешното управление, да запазим тази стабилност, която има в региона, защото знаете, че ние можем да бъдем много, много бързо въвлечени в един хаос или политическа дестабилизация. Това, което обаче премиера каза вчера, което също показват изключително неговата загриженост, че трябва да имаме необходимото уважение към опозицията. Защото виждате, че всичко... Вие го имате това уважение. Разбира се. Не сте в никакъв спор с опозицията. Разбира се. И не, аз винаги говоря, че ние си говорим и с БСП, и с ДПС, и с БДЦ. Това са формации, които под една или друга форма имат своята представителност. Оставете си вратички, така че да може в парламента да си гласувате заедно с ДПС, каквито свидетелства или оставихте БСП в историята или с БСП. Какви свидетелства бихте ли ги дали по-конкретно? Йордан Бакалов, примерно, влиза някакъв текст и няма проблем да се подкрепи. Добре, според вас, нормално ли е да приемем закон, който да бъде за Йордан Бакалов? Айде така да задам аз въпроса на вас. Не, ние не сме, не му адвокат сме. Просто направи впечатление, че законопроект, внесен от БСП, е подкрепен от ГЕРБ. Питахме Борисов, той каза, ми те са ни заобиколили. Президента пък казва, има лоби, което не иска да се предават досиетата. Лоби на държавна сигурност във всички парламентарни групи. Та за това даваме пример. Всичко това, което казвате в момента, абсолютно не отговаря на действителността в парламента. Като цитати ли? Момент. Като действия, които ги наложихте хронологично сега преди малко. Добре. Това, което мога да заявя категорично. При приемането на всеки един закон в сектора за сигурност, ние търсим политически консенсус, защото не можем да приемем за нормално да приемеш един закон, който да бъде за определено лице или да не търсиш опозицията, за да решиш. ДПС търси ли ви, когато приемаше закона за ДАНС преди да назначи Певски? Не. И точно това смятам, че е било грешка.
Защото смятам, че винаги, когато се приемат подобни закони, които са с хоризонт поне 15-20 години, да бъдат част от секторната политика в даден област, разбира се, че трябва да питаш и опозицията. И тогава всъщност... Не питахте Бойко Борисов, той разбрал от телевизията, че сте гласували по начина, по който сте гласували. Ние в момента в парламента имаме 8 парламентарно представени групи. Всяка една от групите си има своя позиция. Вие виждате, че в момента и Патриотичния фронт имаха много ясна позиция. Те подкрепиха предложението, което беше направено от БСП. БСП бяха много конструктивни и градивни в комисията, когато се разглеждаха тези законопроекти. Както за устройствения закон, така също за НСО-то, така също за военното и за цивилното разузнаване. И тогава всъщност се направи това предложение в пленарна зала и то беше подкрепено в общия консенсус, който беше постигнат по тези закони. Да се върнем към големия въпрос. За мен е важно, когато се приемат закони, да търсиш консенсуса и да го прави с политиците. Какво означава това? Ще има ли промени в правителството такива, които в такъв случай в търсене на консенсуса да включат и министър на БСП или на ДПС, ако такава е логиката, както я развивате ви, а пък да намалите някой друг министър, а да речем точно от реформаторския блок, ако смятате, че сте представили по-слабо от присъствието. Нека да не бъркаме изпълнителната власт, формирането на парламентарното мнозинство и опозицията. Аз смятам, че е закономерно и в цял свят се търси диалог с опозицията. Вие какво очаквате в парламента да бъдем в ситуацията, която бяхме само преди година и половина, когато дори не се поздравявахме в българския парламент и всеки излизаше пред медиите и правеше едно изказване, другия взимаше и другата конфронтационна... Кажете за изпълнителната власт. Изпълнителната власт към настоящия момент смятам, че премиера е човека, който може да каже дали се налагат персонални или структурни промени. А говори ли се в ГЕРБ за персонални промени в кабинета? От срещите, които съм направил в тази кампания, повярвайте, че съм обиколил цялата страна, защото съм посетил над 200 населени места, 15 000 км съм изминал. Видяхме ви, отразяваха ви разни медии много пунктуално и активно. Ами вижте, тези медии, които ни отразяваха, те не са взимали пари. Вие, за да ни отразявате, трябваше да ви плащаме много. И ние всъщност нямаме такива ресурси, за да можем действително да можем да направим по-добро медийно присъствие при вас. Пак ще върна топката във вашето поле. Да. Има ли нужда от промяна персоналния състав на кабинета в частта реформаторски блок? Според мен по-важно е тази седмица да се подготвим за балотажите. След като минат балотажите, след като имаме цялостна картина на състоянието и на позицията, която има политическа партия ГЕРБ. Ще направим разговори в парламентарната група. Има доста така напрежение, което се създаде в цялостната кампания, защото и в Стара Загора, и във Варна, и в София. На много места просто има напрежение, което провокираха реформаторския блок и работиха. Дайте още някакъв пример. Какъв пример? Имате ли въпрос към Радан Кънев точно по отношение на това напрежение? Защо му е да го търси, ако е така, за твърдяване да на техния електорат, ли, каква е целта? Волен Сидеров, защо търси това провокативно поведение? Не коментирайте, защото Волен Сидеров иска да направи подобни провокации, за да може все пак да си възбуди неговият твърд електорат, който може да гласува. Реформаторския блок, за да може под някаква форма да се разграничи от големият, от лидера в дясното ГЕРБ, той трябва да покаже според мен някакъв друг такъв конфронтационен елемент. Това театър ли е, който прави реформаторския блок? Показва мускули пред своя си електорат, който очаквате мускули, а в същото време си дъргарувате добре. Аз смятам, че... Или искрено се дразните на това, което правите? Ами да си призная честно, не ми е много приятно да виждам как реформаторския блок стои зад Георги Иванов в Хасково. Не ми е много приятно за това, което виждам в Петрич, как реформаторския блок... Вчера, между другото, Георги Иванов, факт подкрепен от реформаторския блок, дългогодишен кмет на Хасково, сега отива на балотаж с вашия кандидат, обяви, че полицията по някакъв начин участвала и е подпирала другия кандидат, вашия кандидат на ГЕРБ. Имаше, може би, някакви... Не визирате мен в тази констатация, която правя. Визираме него, това, което казва в ефира. Визираме него, какво е казал. Знам, че всичко, което беше свързано с сектора за сигурност, имаше период... Не, той обясни полицията. Подробности, може би, ще очакваме в рамките на времето преди балотажа. Просто съжалявам, че не бяхте в предизборната среща, която направихме с избирателите в Хасковска област и по-специално в Хасково. Заряда, който видях, препълнения площад, който беше, хората просто с нетърпение очакват да прекрати 4
мандатното управление на Георги Иванов и да се върне демокрацията, да има достъпност до общината, да има достъпност за бизнеса, да има равнопоставеност на всички живеещи в Хасковска, в Хасково. Питахме и Борисов за града, в който очаква да имате проблеми. Хасково, каза той. Сега, преди балотажа, пак ли Хасково е проблемният ви град? Еми Хасково като цяло. Но друго? Имаме Враца, според мен ще бъде много интересна. Битката в Видин, в Ловеч, в Търговище, в Разград, в Шумен. Важен въпрос да не пропуснем. Мнозина коментатори казват, то от тук насетне логичната тема е а президентските избори. Не сте правили, или поне не помня, сте правили коментар за това трябва ли да имате общ, единен, десен кандидат, вие и Реформаторския блок, ако това въобще е възможно, да го избирате предварително или пък вие ще си излъчите ваш. Разбира се, че ГЕРБ е съвсем в правото си да си излъчи собствена двойка президент и вице-президент. Разбира се, че това са теми, които ще бъдат дискутирани поне след 2-3 месеца в по-сериозен аспект. Възможно ли е сегашният вице-президент да бъде ваш кандидат за президент? Не, тази тема въобще не е обсъждана. Не е обсъждана или не е възможно? Не е обсъждана и мога да кажа, че... Възможно ли е? В момента не са коментирани, не сме ги дискутирали. За това ви питаме да коментирате. Възможно ли е сегашният президент да бъде издигнат или вече сте се отдалечили? Темата президентски избори е достатъчно сериозна, да. За да я говорим 24 часа, след като се е провел избора на първи тур за местни. Не, това не е така. Няма никакъв проблем да я коментираме, ако наистина ви се коментира. Ами аз смятам, че каквото и да кажа като коментар, смятам, че позицията, която вземам в партията и като председател на Националния предизборен щаб, смятам, че всичко, което кажа, може да бъде интерпретирано. Но все пак нещо важно. Сегашният кандидат за президент може ли да е сегашният президент или сте се отдалечили във времето по различни линии? В момента, каквото и да кажа, може да бъде интерпретирано различно. След като приключим изборите за местния вод, след като направим задълбочен анализ, след като седнем да обсъждаме тази тема, сега. Само да кажа, че дори с премиера Борисов преди още местните избори, значи месец и половина преди подготовката ни за участието в местния вод, премиера искаше дори така да поговорим по тази тема. Аз казах, аз съм суеверен човек. Нека да приключим първо местните избори и след това да говорим. Ще питаме след местните избори, може ли кратък отговор на въпроса? Има ли какво да кажете публично тази сутрин на Радан Кънев, който след малко влиза в студиото? Искам да им пожелая да се придържат към начина, по който ГЕРБ води своята предизборна кампания. И съм убеден, че това е разумното, това е демократичното и това е част от общата политика, която бихме могли да реализираме. Само още искате извинения. Продължавате да искате извинения. Смятам, че това, което беше направено с тези послания чрез медии, чрез публикации, смятам, че просто по никакъв начин не го заслужаваха хората. А пък Йорданка Фандъкова е един безспорен фаворит в София и смятам, че трябваше да бъде поне от морална гледна точка подкрепена и да не се влиза в такова противоречие. Благодаря ви, председателя на предизборния щаб на ГЕРБ Цветан Цветанов, наш гост.